Две мутри си говорят. Знаеш ли, бе, Картоф си купил страшна защита за колата. Познава собственика само по миризмата. А ако някой друг влезе в колата, бум, гръмва го. Стига, бе. Искам и аз такава. Ще трябва да го питам откъде е взел. Няма да можеш. Оня ден взел, че си сложил нов афтършейв. Един борец искал да си купи нов джип. Изпратил хората си да му го донесат. Те донесли джипа, а той казал: добре, хубаво, донесахте го. Какъв е този трабант отзад? Шефе, казали шофьорите, това е кашон с инструментите. Татаджия спира мутра на шосето, преглежда колата му и в багажника открива автомат Калашников. Това какво е? Попитал катаджията. Това е калкулатор, отговорила мутрата. Полицай бръкнал в джоба си, извадил калкулатор и казал на мутрата: ето това е калкулатор. Не, отговорила мутрата. Това твоето е за предварителни сметки, а моят е за окончателни.